Сара Хърман всъщност е една интересна личност. Тя е английски автор, който работи за различни продукции, като доста популярни филми, като Анатомията на Грей, като други такива сериали. Тя има способността явно да бъде нещо търсач, пипа дългото чорапче, сигурно би я определила като нещо търсач в света на необятното знание. Различни области я вълнуват и умее как да ги предостави на публиката.